Продължаваме да разглеждаме дарбите, 12 глава от първото послание на апостол Павел до коринтяните и стигнахме до дарбата вяра, третата дарба. 12 глава ние четахме, но сега ще прочетем и 11 глава от евреите, където се говори за тази вяра. Вяра е жива представа за онова, за което се надяваме и разкриване на онова, що се не вижда. Чрез нея бидоха засвидетелствани древните. Чрез вяра проумяваме, че вековете са устроени по Божия дума и че от невидимото произлезе видимото. С вяра Абел принесе Богу по-добра жертва, нежели Каин. Чрез нея той получи свидетелство, че е праведен. Понеже Бог засвидетелства за даровете му, чрез нея, ако и да е умрял, още говори. Чрез вяра Енох бе преселен, за да не види смърт и не се намери, понеже Бог го пресели. Защото преди преселването си, той получи свидетелство, че е угодил Богу. А без вяра не е възможно да се угоди Богу, защото он, който дохожда при Бога, трябва да вярва, че той съществува и награждава ония, които го търсят. Чрез вяра Ной, след като получи откровение за онова, що още се не виждаше, с благоговение направи ковчега, за да спаси своя дом. Чрез нея осъди той света и стана наследник на праведността по вяра. С вяра Авраам, бидейки призоваван, послуша да замине за мястото, което щеше да получи в наследство, и тръгна без да знае къде отива. С вяра се пресели той в обетованата земя като в чужда и се настани под шатри с Исака и Якова, са наследници на същото обещание. Защото той очакваше оня град, който има основи и чийто художник и строител е Бог. Чрез вяра и сама Сара, бидейки неплодна, доби сили да зачени и въпреки възрастта си роди, защото счете за верен онова, който се бе обещал. И поради това от едного и при това замотарел, родиха се толкова много, колкото са звездите на небето и колкото е безбройният пясък на морския бряг. Всички тия умраха с вяра, без да получат обещаният, а само отдалеч ги видяха и се увериха, приветствуваха ги и изповядаха, че са чужденци и пришълци на земята. Защото ония, които тъй говорят, показват, че търсят отечество. И ако бяха имали на ум онова отечество, от което бяха излезли, щяха да имат време да се върнат. Но сега желаят по-добро, сиреч небесното. Затова и Бог не се срами за тях да се нарича техен Бог, защото им приготви град. С вяра Авраам, бидейки изкушаван, принесе в жертва Исака. И той, който бе получил обещанията, принесе единородния си син. И когато му бе казано от Исака, потомство ще се назове с твоето име, защото той мисли се, че Бог е силен и от мъртви да възкреси Исака, поради което го и прие назад като предобраз на възкресението. С вяра Исак благослови Якова и Исава за онова, що имаше да стане. С вяра Яков на умиране благослови всеки го от синовете на Йосифа и се поклони на върха на жезъла му. С вяра Йосиф на умиране спомена,
за излизането на синовете Израилеви от Египет и поръча за костите си. С вяра Мосей, след като се роди, 3 месеца биде скриван от родителите си, защото видяха, че детето е хубаво и се не оплашиха от царската заповед. С вяра Мойсей, като порасна, отказа да се нарича син на фараоновата дъщеря и предпочета да страда заедно с народа Божий, отколкото да имат кратковременна греховна наслада. И охулването Христово счете за по-голямо богатство, отколкото египетските съкровища, защото имаше пред очи наградата. С вяра той напусна Египет, без да се оплаши от царския гняв, защото отрая като да виждаше невидиме. С вяра той извърши Пасха и поръсване с кръвта изтребителят на първородните да не се докосва до тях. С вяра евреите преминаха като по сухо червено море, което египтяните се опитаха да преминат, но се издавиха. Чрез вяра паднаха стените ерихонски, след като бяха заобиколени през 7 дни. С вяра блудницата Раав не загина заедно с неверниците, като прие благосклонно съгледбачите ги проводи по друг път. И какво още да кажа, защото време не ще ми стигне да разказвам за Гидеона, Барака, Симеона и Ептая, за Давида и Самуила и за другите пророци, които чрез вяра победиха царства, вършиха правда, получиха обещания, затуляха уста на лъвове. Угасиха огнена сила, избягнаха острието на меча, от немощи станаха крепки, бидоха силни на война, обърнаха на бяг чужди пълчища. Жени приеха умрелите си възкръснали, други пък бяха измъчени, като не приеха да бъдат освободени, за да получат по-добро възкресение. Други пък изпитаха подигравки и бичове, а също окови и затвор. С камъни бидоха избити, с триони разани, на мъки подлагани, умряха с меч убити, скитаха се в овчи и кози кожи, лишавани, оскърбявани, измъчвани. Тие, за които светът не беше достоен, скитаха се по пустини и планини, по пещери и земни пропасти. И всички тия, макар и да бяха засвидетелствани, чрез вярата не получиха обещаното, защото Бог предвидя за нас нещо по-добро, та без нас да не постигнат съвършено. Затова и ние, заобиколени от такъв голям брой свидетели, нека свалим от себе си всякакво бреме и греха, който ни лесно омотава, и нека с търпение изминем предстоящото нам поприще. Имайки пред очи началника и завършителя на вярата Исуса, който заради предстоящата нему радост претърпя кръст, като презря срама и седна отдясно на престола Божий. Помислете проче за оногова, който претърпя от грешниците такова на себе си поругание, та да ви не дотегне и да не отпаднете душевно. Борбата си против греха още не сте се противили до кръв. И сте забравили обещанието, което вам като на синове говори: Сине мой, не презирай наказанието от Господа и не отпадай духом, когато изобличава. Защото Господ наказва, когато обича, бичува всеки син, когато приема. Ако търпите наказание, Бог постъпва с вас като с синове. Защото кой е оня син, когато баща му не наказва? Ако пък оставате без наказание, на което всички станаха съучастници, тогава сте незаконни деца, а не синове. И така нататък. Така може да седнете. Но сега ще говорим за дарбата вяра и трябва да кажем, че няма
Едва ли има човек, който да няма абсолютно никаква вяра. Атеистите вярват, че няма Бог. Те не могат да доказват, че няма Бог, но вярват, че няма Бог. И по пътя си говорихме за... Си спомних аз за господин Цветков, вечна му памет, когато съдиха количвите братя, ние разговаряхме там в коридора на районния съд и го попитах: господин Цветков, ходили ли сте на църква? О, аз колко конференции съм обиколил по целия свят, на много места съм бил на големи конференции. И некога през живота ви не сте ли си помислили: ами ако има Бог? Той поскочи във въздух и каза: не! Аз съм завършил философия и знам, че няма Бог. Сега обаче видял, че има. Той си премина и така поговорихме с него и аз му казах: като затвориш очи, ще видиш, че има. Но дано да не е късно. И така ние сме блаженни, защото Бог ни е дал тая вяра. Вярата, дарбата вяра е малко по-различна от това да вярваме в писаното Божие Слово. Това е дарба вяра. Ние говорихме миналия път за мъдростта и за знанието. Много хора има, които са мъдри, много хора има, които много знаят. Но това са дарби на Святия Дух. Тая мъдрост се дава директно от Бога. Тия знания се дават директно от Бога. И тази вяра, дарба вяра, се дава директно от Бога. Тя се дава директно от Бога. Тя е дар от Бога. Тя е подарък. И ние благодарим на Бога за тая дарба. Ние знаем, че в църквата има различни дарби, това, което пише апостол Павел до Коринтяни. Всички останали дарби са свързани с дарбата вяра. Не може човека да получи божествена мъдрост без да вярва. Не може да получи божествено знание без да вярва. Ние прочетахме за тия мъже на вярата, които беха получили вяра, но беха получили знания, че това ще стане, че онова ще стане, но те повярваха, че това така ще стане. И затова вярата е в основата на всички останали дарби. Не е възможно, ние ще следващия път ще говорим за изцелителните дарби, те не могат да действат без вяра. Невъзможно е тия дарби да действат без вяра. Случвало ли ми се някога вие да говорите на някой човек за Бога, за вярата и той да ви слуша и вие да говорите разпалено, но да забележите, че по едно време той започва тънко да се усмихва и накрая, когато вие свършите вашето благовестие, той заявява: това не е вярно. Почувствали ли сте, с мен се е случило много пъти? Това не е вярно. Все едно ми забива нож в сърцето. Същото правят ние човеци, когато говорят написаното слово, което Бог е говорил чрез святите мъже, пророци, апостоли и чрез своя син. И човеци се казват: това не е вярно. Това не е вярно. И така правят Бога лъжец. Апостол Яков пише, че ако некому не достига мъдрост, нека се моли и Бог ще му даде мъдрост, защото той дава без да укорява, но да се моли с вяра. Защото ако не се моли с вяра, нищо няма да получи. Ако се съмнява, нищо няма да получи.
Случвало ми се, аз ще ви разкажа няколко случаи в моя живот, където вярата нахлува. Един ден отидахме да се молиме за майката на Виктор Вирчев, Светла. Аз, нейната свекърва Мара Вирчева, пастир Димитър Тодоров и моят приятел Цветко Траянов. На паметника Левски там обръщаше някакъв тролей, тройка мисля, че беше, и ние чакахме на спирката. И по едно време брат Цецо ми извика настрани и казва: ти наясно ли си къде отивам? Ами отиваме да се молиме за една жена болна, някаква жена болна. Ма ти знаеш, че тя е болна от коварната болест. Ми казвам, аз не познавам такива приятни болести, добри болести. Болестите са коварни. И той: да, добре. След малко дойде и пастира и казва: пак настрани ме отведе. Абе, брат Петър, ти наясно ли си? Какво бе, брат? Ма тя е болна от рак, бе. И в мене нахлу вяра. И аз кипнах и казвам: абе, моя Бог да налекува само хрема! И вярвам, че точно тая декларация и цари майката на Вик. Бог да налекува само хрема! Добре, добре, добре! Ако отиваме там с тая мисъл: о, ме то човек е болен, ма къде сме тренали, бе? Ма въобще не дайте да ходите. Въобще не дайте да ходите. Разбира се, вярата е едната страна на въпроса, но евангелист Марко казва: а повярвалите, а повярвалите ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонват бесове, ще полагат ръце на болни и те ще оздравяват. Повярвалите. И тук искам да ви кажа, че има разлика между вярващи и повярвали. Има хора, които вярват, нали, че има някаква сила. Много често срещаме хора, които казват: абе, аз си вярвам, но по-моему. Вярвам си по-своему. Ако вярваш по-своему, няма да отидеш много далеч. Трябва да вярваш по-Божиему. Както Бог е казал, така трябва да вярваме. Не както човек е казал. И не както си представлява той, че това вярва и онова вярва. И така, ония, които са повярвали, полагат ръце за болни и те и царяват. И тук има една лъжа, че може да полагат ръце за изцеление на болни. Само свещеници и само пастири, най-много и дякони. Не го пише никъде това. Пише: а повярвали те. Защото пастирът или владиката или свещеника може да не е повярвал. Той може да вярва в Бога, но не е повярвал на тия думи на Исус, дето казва, нали, народа мотамо, дума по дума. Не ги вярва. И затова нема и да се получи. Нема и да се получи. Много често тая вяра идва чрез откровение от Бога. Бог каза на Авраам: по това време Сара ще държи в скута си син. И той повярва, че е така. Сара се изсмя. И той отиде и я изобличи: защо смееш? Не съм се смяла. И излага Господ, че не се е смяла, а тя се засмя. Обаче вярата на Авраам, на това, което Бог говори, се потвърди и се изпълни. Един ден ми беше казано: днеска ще те потърсят, иди в Герман, една жена умира, болна от рак, помажи я и аз ще изцеля. И като вървех по улиците на София, срещнах две жени, които се смееха срещу мен, и аз казах: какво се смеете? Ами току-що питам сестра Валя: ами къде мога да го намеря това Петър Велев? Тя се усмихне, вика: е, го идва срещу теб. Когато нещата Господ ги нарежда, те се подреждат точно.
Какво има? Ами на мъжа ми една братовчетка умира от рак. Може и да отидем да се помолиме. Аз вече знам, че тя ще бъде изцелена. Не само вярвам, вече знам, имам откровение, че тази жена ще бъде изцелена. Отидахме, помолихме се, тя не можеше да легне, беше кожа и кости. И когато я помазах, тя каза, трябва да стана, да отида до туалетната. И майка каза, ама ти не може да станеш. Обаче тя се надигна, стана от леглото и майка ме гледа упоена и вика, ама какво стана, ама тя не може да стане. Абе сега може. Оздравя. И тук искам да кажа нещо за този случай, защото е много важен, че трябва да го повярвам. Ако аз си бех помислил, абе как ще хода в Герман сега, тая жена умира от рак, ще хода там да се излагам или нещо, ще я помазвам, кой ми е дал право пак да помазвам и така нататък. Но когато отидах, ми беше казано, кажи, повече да не яде прясно мляко от магазина. Пастеризирано млеко да не яде. Тя спре да яде. И беше изцелена. И 5 години живя. Казвам ги тия неща не за да ги обиждам тия сестри и учителки, но да си отварят очите, защото става много страшно, от това да отидеш и да учиш и ги повтарам, повтарам сестра ми, постоянно ми се кара. Абе стига си повтаряла не и същи работа. Ще ги повтарам така и в училище. Учителът повтара, повтара, повтарата да се запечати в главите и да го запомня. След 5 години дойдоха едни пророци и пророчици и казаха. Абе, това не е от Бога. Как че няма да ядеш пресно млеко от магазина? Целият български народ яде, ти няма да ядеш. И тя започна да яде пресно млеко от магазина, рака се върна и тя умря. Прясното млеко ли я унищожи? Съмнението, неверието, тя повярва на човеците. Тя отхвърли Божието откровение. Тя не е изцелена, защото не яде млеко. Но Бог поставя някой път условие, за да види, вярва ли човека. Повярвал ли е? Когато я помазвах, я попитах, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че е умрял на Голгота на кръста за твоите? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал? Вярвам. Вярваш ли, че ще дойде втори път да съди живи и мъртви? Вярвам. Но в духа си аз усетих, че това не го вярвам. Е, викам това последното лъжеш, не го вярваш. Е, верно, да, съмнявам се. А защо кажа, че вярваш? Еми, за да се молиш за мен. Абе, кажи, че това не го вярваш, бе, като оздравееш, ще го повярваш. И ще го разбереш какво става. Бог говори и дава ти откровения директно на своите служители, за да укрепи вярата им. Това е дарба вяра, а не вярата да знаеш цитати от Библията. Миналия път ми казах, бех в Кричим, един евангелски пастир, Конгрешанската църква, налепил цялата стени на стаята с цитати от Библията, нали, Исусовите рани, аз съм изцелен, той праща Словото си и то ви изцелява, и ка брат Петър, аз уповавам на Словото, аз ще бъда изцелен, обаче умря. Умря. Защо? Защото това слово е логос. То само е записано тук да го вярваме. Но то не е дарба вяра. То е логос. Да вярваме на това, което Бог е казал. А когато Бог говори, Той говори директно. И това е лъжа, която се проповядва и православна, и католическа, и по евангелски църкви. Некои евангелски църкви. Да извиняват тия, които да не ми се сърдат. Че дарбите са били дадени, докато е била написана Библията. И от тогава, като е написана Библията, няма нужда от дарби. Няма нужда от дарби, защото Бог говори чрез писаното слово. Вие това вярвате ли, това учение? Това е една лъжа.
Апостол Павел пише, копнейте за духовните дарби. Това било вече изчезнало и си намирате оправдание, понеже апостол Павел пише там същата глава, езици ли си ще замлъкнат, пророчества ли ще престанат. Ама кога? Когато отидеме в небето, няма нужда от пророчества, тогава ще имаме знания. Това ще имаме знания. Аз съм вярвал, че думите на Божието Слово, което вижда апостол Йоан, че той е видял под престола на Бога стъклено море. Стъклено море. И съм го повярвал, че е така. Ма сега знам, че е така. Защото бех заведен на стъкленото море и стъпих на това стъклено море. Да го видя, това съм го видял очите. И аз знам, че е така. Това не е вяра. Това вече е знание. И никой не може да му убеди вече, че това не е вяра. Когато Бог потвърди това, което ти го вярваш с откровение, и ние виждаме, че Господ днес говори. Говори и чрез пророчество, и чрез дарбите и така нататък. Защото е пророкувано още в Йоил. Децата ще сънуват сънища и младежи ще виждат видения. Старците ще сънуват пророчески сънища, рабите и рабините ти ще пророкуват. И снощи прочетах за едно момиченце на 4 години в Чехия, което е пророкувало за идването на Исус. Да се покаят, да се оправят живота. И последно време Господ ще говори с такива 4 годишни деца. Покайте се! И аз съм свидетел на други деца. Молиме се за Бонка. Тя се намира в родилното и там идва брат Георги Папазов с една дрешка и казва: детето в утробата на Бонка е мъртво. Тая нощ ще я оперират. Моля ти се, дай да помажем една дреха и да я занесем, операцията да бъде сполучлива. И ние се молим и аз казвам: Господи, хвани ръцете на лекарите, операцията да бъде сполучлива, да няма осложнения, жената, нашата сестра, Бонка да бъде жива и здрава. И едно дете на 6 години дойде и казва: Чичо Пешо, мога ли да кажа нещо? Кажи, Кате. Виждам едно момиченце, Ритка, Ритка. И почнат така, на един крак излезе от църква. И ние се стъписахме. Отива брат Георги Папазов, дава дрехата на Бонка, слага я тя върху корема си, и в това време пристига екипа да я взимат и да я карат в операционното. Обаче тя казва: професоре, няма да се оперира. Ма ти си медицинско лице и знаеш какво ще стане. Отравен на кръвта и умираш. Смърт. Няма да умра, докторе. Е, как така няма да умреш? Няма да умра, защото детето е живо. Абе, ти ли си кажеш, бе? Ние, детето ни, пулс ни, дух ни, нищо няма. То умира. То е умрело. Аз ще кажа, докторе, защото мърда в отробата ми, рита вътре в мене. И каза, и това дете се роди и се роди какво? Момиченце. Не имам, че е момиченце, вижда Кате. И после един пастир там, от 50-ната църква, абе вие какво там са се събирали, аз на тая Катя, като и зашлева един шамар, ще й кажа ни видения. Казвам го пред амбона. Ма как ще зашлевиш на детето шамар, че говори и че Бог му дава от... Не може на деца да се дават откровение. На кого? Само на полицаите, на пастири. Само на тек ли ще дава Господ откровение? И други деца съм ги имал, съм свидетел и сега да не ги повтаряме тия неща. И така вярата е свързана абсолютно с всички дарби. Не може да съществува пророчество, ако ние не го вярваме. Какво ще пророкуваме ние, ако не го вярваме? Какво ще говорим? Нали Господ казва: иди, кажи това, това, това. Не, сега, в последно време, Бог не говори
чрез такива пророчества. Бог говори само чрез писаното слово. Когато Цветанка беше изцерена, срещу мен се надигна вой. Немаш право да полагаш ръце, немаш право да помазваш. Кой си ти бе? Веднага ми извиках в първо районно майор Николов, който отговаряше към втори отдел на 6-то управление за религията. А бе, ти ли си новия пророк, бе? Ти ли си новия месия? Кой те е дал на тебе право, вика, да ми росваш? Ма ти да не си владика, бе, ти да не си патриарх на България. Кой ти даде право на ви? Кой? И аз му казвам. Бог! Той, как така Бог? Нема Бог! Нема ли? Колко души беха я помазали Цветан, където имаха право? Защо не оздравя? Аз не имам право, отидах, помазах и тя оздравя. Защо? Защото Бог каза, иди я помажи. И ако аз не вярвах, нямаше да стане. Ако не бех отишъл, щеше да си умре. Щеше да си умре, жена. Но тя пожива, обърна се, Бог я кръсти, нали, със Святия Дух, може би мъжът и беше комунист, може и тя да е била, водно кръщение и така нататък, и се спаси и целият дом, и мъжът и повярва, и сина и повярва, и така. Много често тая вярва, нахлува тая вяра и тя се нарича Рема. Тая вяра, говорящо, това е говорящо слово, което Бог говори на човека и му казва, това е така. Ние тук се молиме за тия момиченца, болни от, шизофрения. И брат Панчо казва, пият много кафе. Той откъде знае, че пият кафе? И аз питам, майка, верно ли? Ми да, имаме, вика, три кафеварки дома. Не може нервно болен човек да пие цял ден кафета. Ще го бърне главата. А Бог знае. Знае ли? Ами знае. И аз сега да кажа на Панчо, а ви стига си говорил, бе. Ами се обаждат по телефона. Не му дай на това, Панчо, бе. На тия не им дай там да... Какво им даваш думата, бе? Давам им думата, така е писано. Ако некому дойде пророческо или видение, или сън, или друг, да го разкаже. Останалите какво да правят? Да разсъждават. Останалите да разсъждават и да питат, верно ли е това, не е ли верно. И колко пъти се откриват неща, които хората, нали, ги крият и Господ казва, това е положението. Нали, да не повтарям на Петромир за книгата на доктор Паус. И като ходиме по евангелските, мили брати и сестри, по 50 години евангелисти и там доктор Паус. Хула против Бога. Или Дон Жуан. Там книгата. А двамата, и Паус и Дон Жуан, са магиосници, окултисти. И им седат там на или Ванга, или той какъв беше. Дан Браун. Дан Браун, оскърбяваме Бога с тия неща и Господ говори, и аз го вярвам, че е така. Много хора не получават изцерение, защото са осквърнили домовете си. Нали, сънувам сън, че слиза човек от небето и носи някакви там символи и казва. Масонските символи са прокълнати. Християни, които държат масонските символи в домовете си, са под проклятие. Те знаят писанията, цитират цели глави от Библията и символите там наредени, петолъчки, кръстове, обърнати, анкъл, кръстове, не знам какви, всичките тия, които са на масоните. Стоят там, или какъв беше той равнобедрения, малтийски кръсти, какви ли не други. Ама нали са кръстове? Ама кръстове са, ама и Хитлер използваше същия кръст по танковете и по самолетите. И същия кръст отгоре сипеше бомби на хората. Нали кръст? Ама какъв кръст е? И всичко това Господ върши чрез своите чеда, като на някой от тях дава вяра. За да може да вършат това или онова. И всичко това става чрез Божието ръководство и чрез Божия Дух.
Нали, знаете го, този пример съм ви разказвал за един полковник, който дойде. Той капитан, после стана полковник. Дойде в моята бригада, доведе го директора и каза, той човек от днеска е на работа при теб. Искам да го научиш това, което ти знаеш, ти можеш и той да го знае. Добре, ако не го мързиш, ще стане. През нощта сънувам сън. Ето знание за този човек. Знание. Новия работник не е монтьор. Той е милиционер. Капитан е от контраразузнаването и дошъл при теб по донос на 50-ните пастери, за да те наблюдава и да провери дали това, което те са писали против теб, е истина. Отивам на работа и го викам, може да поговорим с вас? Да, да, разбира се. Ами случвало ли ви се да сънувате сън? Да. Ами и аз ви сънувах. Даже той каза, да бе, и някой път сънищата ми се изпълват, изпълняват. Викам, добре. Сънувах, че вие не сте монтьора, сте капитан от контраразузнаването и сте пратен тук заради мен. И той се ядоса и каза, аз във сънища вярвам, но във вашия Бог не вярвам. Викам, той е Бог, в когото вие не вярвате, ми каза, че сте извършили две убийства и ако не се покаяте, ще умрете от инфаркт. И той, значи и другия умрял. Значи и другия умрял. И след това призна, че всичко това е точно така. И другия умрял. И веднага бех извикан отново в първо районно и започнаха да ме разпитват, нали, даже началника тогава беше на градско управление на МВР, и Владимиров ме заплашваше, ти не може да знаеш тия работи, ти си служител на чуждо разузнаване, никой не знае, че той човек е от контраразузнаване, откъде знаеш ти? Викам, от там, отгоре, от Бог. От там знам. Но го вярвам, че е така. И като се проверява, се оказва, че е така. И когато ме извикаха там и започнаха да ме разпитват, и ми казват, ви сега, има против тебе наистина донос, но не е от Конгрешанската църква, където ние тогава си събирахме в малкия сол на Конгрешанската, а от друга църква. И аз казвам, аз знам коя е другата църква. Коя? 50-та. Следователът се надигна, очите му се обърнаха. Къде знаеш? Ми знам, защото тая нощ, преди да отида, Господ ми даде сън, че господин Цветков, главният специалист в комитета по вероисповеданието, се намира в канцеларията на 50-ния съюз. И те искат от него да се забрани молитвеното събрание за изцеление на болни, защото техните пасоми идвали при нас. А ние бехме го направили на обед от 2 до 4:30-5 часа, за да могат да си отидат по църквите хора. И бехме го кръстили молитвено събрание за нуждите на Божия народ. Не ни трябват на нея техните пасоми. И поисках от Светоков да се забрани това. Той отиде в Пето районно и каза това събрание да се забрани. От Пето районно се обадиха в Държавна сигурност да бъде забранено това събрание. Оттам знам. Оттам знам. Но го повярвах, че е така. Повярвах го, че е така. Сега, когато Бог каже нещо, бъдете сигурни и ви каже, иди кажи на еди кой си на ода на Бойко Борисов или на президента или на генерала, еди кой си, това и това, иди му кажи и не се бой, защото Бог поема защитата ти. Бог поема защитата ти. И така като говорех с брат Пламен и вървехме по улиците на София,
И той вика, бе, ти много не дей да приказваш, вика, защото си немаш представа какво значи държавна сигурност. И аз се спрях и му казвам, Пламене, а ти нямаш представа какво значи Бог. Е, какво искаш да кажеш? Ама като духне Бог и няма да има държавна сигурност. И той вика, бре! И сега след промените, като се махнаха държавна сигурност, минаваме точно по тая улица и го спрех и викам, Пламене, помниш ли е тука с тебе, какво си говорихме? Помня, помня. Къде е държавна сигурност? Еми, нема вече държава. Е, къде? Защо? Мищото Господ духна и до там е държавна сигурност. Ние си мисля, че Бог е някакъв човек немощен, както много хора си въобразяват, че Исус Христос е един немощен човек, слаб, оставил се там на кръста да го разпънат. Вместо да дигне революция там и да направи, да победи Римската империя, като има такава голема власт, той се оставил да го разпънат. И слава Богу, че се оставя, за да може ние да наследим този вечен живот. Не може да се угоди на Бога без вяра. Не може да се угоди на Бога. Той, който идва при Бога, трябва да вярва, че Бог е истински. Сега, верно е, че при превода на Библията, тук там има някои изкривени работи, това се използва от антихристите, да говорят лъжи, че пророците не са писали Библията, че са ги написали през средните векове капиталистите, за да може да експлоатират работническата класа и трудовото селячество. Така сме учени в училище. Обаче дойде време, че намериха в Кумранските долини пещери, едни амфори, запечатани и вътре свитъци от Библията. И беше намерен един свитък, първия като счупили амфората, то се разпаднало на прах. След това се е занесли в извадили въздуха, изсмукали въздуха, слагат пергамента и четат. Пророк Исаия, мотамо, дума по дума, това, което го пише Библията, го пише и той свитък е от 2500 години и там е запазен. И понеже Господ казва, ти ако млъкнат камъните ще проговарят, ето камъните говорят, амфорите говорят. И атеистите дигнаха ръце. Не е през средните векове, а е написано преди средните векове. И така много хора днеска вярват, че няма Бог. Те вярват. Други вярват по-своему, трети вярват в извънземни. Това е най-модерното сега, да вярват в извънземни, немало ангели, немало Бог, имало извънземни. Но Бог иска от нас да вярваме всичко това, Исус казва, всичко каквото са говорили пророците и Мойсей. Да вярвам. Но тук искам да ви кажа, че човешкото знание, което се научава в академиите или от дома, зубриме, нали, Библията и цитираме дори, това човешко знание, ако не е примесено с вяра, нищо не струва. Може би е малко груба думата, но е така. Такива беха книжниците и фарисеите. Те знаеха. Те знаеха писанията. Но нито ги разбираха, нито ги вярваха. Спомнете си какво Исус казва на фарисеите, когато те го изкушаваха и казаха, Мойсей е казал тая жена да бъде убита с камъни. Ти какво ще кажеш? Знаеха, че прелюбодейството и блудството се наказва с убийство с камъни. И той му отговори, кой от вас е безгрешен да вземе камъка и да пърли пръв? Кой от вас е безгрешен? А това изпълнение, което те са забравили, какви трябва да бъдат съдиите? Съдиите трябва да бъдат безгрешни. Такива ли са и българските съдии? Безпристрастни, безгрешни.
да не осъдат невинен човек, да не оправдаят виновен. Това се отнася за съдиите. Не имат право да оправдават виновен, не имат право да осъждат невинен. И така нататък. И те, един по един, айде, отидаха си. Мойсей е казал такива да ги убиваме с камен. Знаеха, че когато един мъж намрази жена си, трябва да й даде разводно писмо. А ти какво ще кажеш? А той знаете какво им отговори. Това, което те беха прескочили. Бог мрази напустничеството. Бог го мрази. Ама Мойсей е разрешил да им даваме разводни писма. Ами Бог, Мойсей ви е разрешил, но не Бог. Мойсей ви е разрешил поради вашето жестоко сърдечие. Поради вашето жестоко сърдечие ви е разрешил да давате на жените си разводни писма. Но отпреди това не е било така. И затова ви казвам, че всеки, който напусне жена си, прави я да прелюбодейства. И она, който се ожени за нея, става прелюбоден. Това е Божието Слово. Това е Божието Слово. Когато бех там пред майор Николов, той казва, от утре един кой си пастър Иванов ще бъде твой пастър. Викам, няма да ми бъде пастър. Защо? Защото той не е достоен за пастър. Как така не? Еми, тук пише какъв трябва да бъде пастъра. Какъв? Непорочен. Мъж на една жена, че той да няма 100 жени, но пише каква трябва да бъде жена. Девица от народа, а неговата жена е разведена. Не може да бъде пастир. И сега е масово явление из България, пастирите са разведени или женени за разведени и не го читат за нищо. За нищо не го читат. За нищо. Ама това е Божие Слово. Това е Божие Слово и ние трябва да държиме така, както трябва да бъде и както е. Пастирът или свещеникът трябва да се ожени за девица от неговия собствения народ. От собствения му народ. Това е истината. И тогава, не, ти ще ми кажеш, той ще ти бъде пастир. Не може той да ми бъде пастир. А кой ще ти бъде пастир? Исус. Защо? Защото Исус казва, не наричайте никого учител. Има некъде и не наричайте никого пастир, защото аз съм добрия пастир. Аз, Господ, е добрия пастир. Трябва да вярваме и да знаеме, че Господ ще ни защити, каквото и да се случи с нас. Но трябва да вярваме на Божието откровение. Макар че ще има съпротива, срещу тия откровения. Ще има... Защо ще има съпротив? Ами защото много хора, които минават за вярващи, в действителност Исус казва да не хвърляме бисерите пред тех, пред бисерите пред свинете. Защо? Защото апостол Павел казва, след моето заминаване и сред вас ще излезнат свирепи вълци, които няма да пазят стадото. Няма да го пазят. Свирепи вълци. Един ден, една нощ фактически, сънувах сън, че съм на една поляна до манастирчето Света Троица. И има няколко стада овци и при всеко стадо има по един овчар. Но между стадата стои един грамаден овчар, който е може би 3 метра с една огромна тояга. И се чу глас в ефира. Вълци нападат на стадата. Овчарите се метнаха на по един червен кон и дим да ги нема зарезаха овците. Обаче този добрия пастир си стоеше при овците. И по едно време идва към стадото един грамаден вълк, както народа казва, като магаре едър. И той пастир ми казва, вземи тая тояга и удари вълка. А тая тояга беше като стълб, тия стълбове за
осветлението. И аз викам, как ще взема тази тояга? Но като вземах този стълб, той се оказа лек в ръцете ми и го изправих така. И вълка идва срещу мене. Уснах само тоягата, падна върху мен и той стана, само кожата му остана. И след това той ми каза, иди сега и събличи, ета е овца. Как ще събличам овцата, бе? Може ли овца да се съблича? Трябва да я дера нещо. Иди. И аз отивам. И като отидах, казах така вълната на овцата, тук от главата и надолу до опашката един цип. Жуп, дръпнах ципа и отдолу изскочи една свина. И като изскочи, дим да я нема зареза стал. Това нещо всичко се изпълни. И вълка си замина, и овцата бе, и свинята беше разкрита. И напусна църква. Недрена в църквата една такава лъже учител. Защо ви разказвам тия неща? Защото ако не ги вярваме тия работи, Господ не може да работи. Не може да действа. Ние се повлияни сме от света. Защото света дава мило и драго неговите деца да станат доценти и професори. Вие знаете тая приказка, нали, беше поголовно в България, родителите говореха на децата. Сине, учи, за да не работиш. Учи, учи, моите момиче, за да не работиш. Учи, и то учи, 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 и станаха толкова много учени, нали, че няма кой да работи. Няма кой да работи. И станаха учени, обаче майки, родители, бащи се оплакват на такива деца. Професори, доктори, доценти, но не живеят. Мъжът и жената се бият. Разделят се, водят се по съдилища, взенят се втори път, трети път. И плачат, идват и плачат. Защо? Защото днеска говорех с сестра Нора, Норчето, и тя казва, образованието не дава добрите качества на хората. Не може с образование да достигнем до добродетели. Не може. Може да знаем, да сме чудесни доктори, философи, специалисти, но това образование светското не може да ти даде добродетелите, християнските добродетели. Християнските добродетели се дават само в църквата и в присъствието на Бога. Те са подарък. Те са наречени плодове на кого? На Бога. Плодове на Святия Дух. Плодове на Святия Дух. И затова сме на това дередже. Този ден Каракачанов казва, ами наричат ни в цяла Европа тапанарите и простаците на Балканите. Защо бе? Ние сме най-учените па тапанари и простаци. Не тапанари, а простаци. Простаци. Първо са ни наричали простаци като много. Простаци, простаци. А, станали простаци. От простаци на простаци. Защо така? Ние знаем, че това, нали, комунистическо образование издигна много хора, много висшисти, много... А какво става с поведението? Трагедии. Защо е трагедия? Защото няма възпитание. Защото не може да се възпита човека така с приказки, с методите на Фройд. Нали? Какво говори Фройд? Всеки мотив на човека е продиктуван от сексуални подбуди. И това се проповядва в българските университети. А Белевски и Ботев от сексуални подбудели тръгнаха да освобождават България. И това се говори от професори.
и академици от сексуални подбуди. Защо? Защото те са с такива подбуди. Тия дето го проповядват. И той е същия бил и Фройд. И книгите, тук сега ходим с Димчо Майче, имаше на Фройд, тая на Симеонка. Кво прави тога Фройд? Еми, не знам. Кво ще научиш от него? Какво ще научиш от него? Лъжи и измами. И така, скъпи брати и сестри, нека се молиме за тази дарба вяра, да я изсипе Господ върху душите на вярващите люди в България, за да не се съмняват, за да не се пазарят, защото като не вярват, нищо няма да се получи. Нищо няма да се получи. Ето, казвам. Исус каза на фарисеите, когато го обвиняваха там и го изкушават, и ставаше дума за Неговия небесен Отец. А Той му говори, нито образа му сте видели, нито гласа му сте чули. Нито образа му сте видели, нито гласа му сте чули. А на друго место казва, всички от Бога ще бъдат научени. И тия, които от Бога бъдат научени, всички ще дойдат при мен. Всички, които директно от Бога са научени, ще дойдат при Исус. Те ще дойдат. Другите може да назубрат Библията, но ако не бъдат научени от Бога, няма да стане. Няма как да стане. А това научаване и какво, колко време беха учениците с Исус? Не беха научени още от Бога. Но те чувстваха, те търсиха истината. Те търсиха истински учител. И по едно време, какво стана? Отвори им ума, за да разбират писанието. И ако Бог не ни отвори ума да разбираме тия писания, ние го четеме и ако не го вярваме, казваме, ми това се отнасяло за Коринтяни, това се отнасяло за не знам къде. За мен и за теб се отнася. Повярвай го, че за теб се отнася. И тия дарби са дадени за църквата, не са дадени за едно време, а са дадени за днеска. И колко по-надолу ще стигнем до другите дарби. И колко доктрини църковни проповядват. Примерно казвам за говоренето на езици. Една-две деноминации ги признават, други всички отвърлят. Това е било за едно време. Кой е против говоренето на езици? Он е, който не говори езици. Кой е против пророчествата? И той е, който никога не е имал пророческо видение. Никога. Той не е имал пророчество и е против. Той е книжник. Кой е против изцерителните дарби? Ами същия, който не е изживял такова нещо. Той не го е изживял и не го приема. Той приема философията на некой професор, на некой мадрет. Но още по-страшно е, че има такива учители и такива доктрини, които говорят нема ад. А сега ние не можем да докажем има ли ад, нема ли ад. Обаче, като затворим очи, ще видим и дали има. И ако не го вярваме, и вярваме на професор Панчовски, който е на голема почет там в Богословския факултет, и го четат, и го изучават професор Панчовски, и той казва, как може в 20 век това културно човечество да вярва, че има ад? Културно човечество, културното човечество не вярва, че има ад. Ама аз вярвам, аз знам, че има ад. И не само за ада, а също и за рая. Ние трябва да го вярваме. Защо? Защото Исус казва. Исус казва, че ще дойде време, когато ще отдели едните козите от овците и ще ги прати там във вечния ад. Където ще бъде какво? Плач и скърцане със зъби. Това Господ го казва. И аз го вярвам.
И не вярвам само това нещо, но всичко, което той е казвал, защото той казва, няма една йота от чертичка от закона, която и от пророците, което да не се сбъдне. Йота, това е като на и кратко там, нали? Знаете, има едно такова. Нема, всичко ще се изпълни. Всичко ще се изпълни. И всичко, което той е казал, ще стане и ще се изпълни. И ние това трябва да вярвам. Рано или късно, всичко, което той е казал, ще се изпълни. Има около над 350 пророчества за Господ Исус Христос. Голяма част от тях са изпълнени и остава да се изпълнат още няколко. В Откровението. И едно е това, че той ще дойде. Рано или късно, той ще... ние пяхме една песен тук, че той скоро ще дойде. И ние трябва да вярваме и да уповаваме на всичко това, което са говорили. Да вярвате всичко, каквото са говорили Мойсей и пророците. И пак се връщам на фарисеите. Ние вярваме в Мойсей. Какво им отговори Исус? Ако вярвахте в Мойсей, и на мене щехте да повярвате. Но вие не вярвате на Мойсей. Вие говорите за Мойсей. Вие говорите за заповедите на Мойсей, но не вярвате. Защото ако вярвахте на Мойсей, и на мен щехте да повярвате, защото Мойсей за мене писа. И какво написа Мойсей? И сред вас Бог ще ви издигне един пророк като мене. И който не слуша този пророк, Бог ще търси, и душа, която не слуша този пророк, Бог ще търси от нея сметка. Защо не е послушал този пророк? И този пророк е Исус, макар че мохамедани така, това е Мохамед. Не може да е Мохамед. Много късно, 600 години след Исус, Мохамед се нарежда, че е той. Както и да е. И който не слуша, и за това е важно, не е толкова важно ние да знаем и да се препираме. Тук пише така, там пише неща. Вярваме ли го това, което го четеме? Вярваме ли го? Ако не го вярваме, няма смисъл да се препираме. Няма никакъв смисъл. Какво правеха фарисеите? 630 филактерии на дрехите. 630 такива, норчето пише, ни листове, такива с стихове от Библията. Са си ги наредили на филактериите, по ръцете и по дрехите, 630 места са извадили, където пише да се пази събота. И какво пише апостол Павел? И те, които проповядват да се пази събота, и те не я пазят. И те, които се образват, и те не пазят закона. Затова може много да говорим и да сме много да си въобразявам, че сме много духовни. И много да знаем. И да изискваме много работи от хората. Ако не го изпълняваме, няма да имаме сила. Това, което го говорим. Когато повярвах и тръгнах да обикалям църквите и питах, отивам в баптистката църква, първо отидох в методистката и питам, коя деноминация е най-правата? И те викат, как коя? Нашата? Отивам в баптистката църква, коя деноминация е най-правата? Ами нашата? Отивам в конгрешанската, коя деноминация? И как нашата е най-правата? Отивам 50-та, коя е най... Ма нашата? Отивам при брат Борис на времето, коя деноминация? А как бе, брат Петре, нашата, останалите са необрезани филистимци. Нашата, всеки рекламира нашата, нашата, нашата. Нашата. Поне е стана тук въпрос за тия знамена. И аз се чуда, Господи, къде да отида, къде е Твоята църква? И сънувам сън, че съм на фронта. И ми казват, дойде при мен една жена и казва, брат Петре, плениха знамето на 50-ната църква, давай да спасим знамето. И аз, войник съм, нови,
тичам след тия некви черни войници, гона ги, вече ги настигам и те фърлиха знамето и избегаха. Аз вземах знамето и го занесех на жената, дадох го там, тя застанала в строя. Застанала в строя и се чу глас в небето. Победителят идва да поздрави войските. Идва към мене един много красив рус, така черно, с тъмно рус човек, с едни очи, които пронизват. Главнокомандващия идва да поздрави войските. И отива право при мен идва и аз си мисля в съня. Е, той е разбрал, че аз съм спасил знамето на 50-ните и сигурно сега ще ми каже, браво бе Петре, браво. Но той ме погледна много строго, посочи ми и казва, няма никаква сила, нито в имената ви, нито в знамената ви. Силата е в името на вашия небесен Отец. Това беше. Отивам при адвентист. Само ние сме правите. Добре, ще стана член на вашата църква. Но трябва да ми отговорите на един въпрос. Кажи въпроса. Те знаят много добре, четат Библията, разискват, при тех знания колко искаш. Може ли, ако некой човек от вашите хора е болен от рак, да се съберете пастирите и да кажете, в името на адвентното учение стани и ходи. Ще бъда ли изцерен? А, как ще бъда изцерен? Еми, викам, не мога да стана член на вашата църква. Отивам при баптистите, може ли в името на Баптистския съюз да бъде изцерен некой ваш? А, как ще бъда изцерен? Е, не мога и при вас. Мога ли и от църква на църква? Може ли православната църква, там е един свещеник? Може ли в името на православието? Може, вика. Така ли? Казваш, в името на правове стане и ходи. Ма не, Иоанн Кръщатски и царява воле. Ма Иоанн Кръщатски не ги царява в името на православието, бе човек. Той понеже немаше какво да ми отговори. Брат Петре, кажи ми, кой е най-високия връх на планетата? Викам Чомолунга или Монтеверет. Това е православието. А другите сте вика такива малки връхчета, като черни връх, като Мусала и така. А това е православие. И какво става? Че всеки си рекламира име. И сега, онзи ден, в събота брат Станислав искаше да говорим за тия знамена, тук обикалят с някакви знамена. Няма никаква сила нито в имената ви, нито в знамената ви. Няма сила в тези имена. Ама Йехова Ниси, това означава, еме Йехова Ниси. Какво значи Йехова Ниси? Един парцал ли е Йехова Ниси? Нека да се разбереме, защото те държат. В Шумен развеват един байрак там, червен байрак и обикалят и църкват и питам, абе брат Веско, кой е това бе? Ами Йехова Ниси. Ама това ли е Йехова Ниси? То парцал ли е Йехова Ниси? За да може червен байрак, за да може да им дадат салона. Изгониха ги от салона. Защото разчитаха на байрака да угодат на комунистите и те, нали, ще ги оставят. Не ги оставиха, изгониха ги. Нека да се разбереме. Не може, Йехова Ниси е твое знаме. Ама кога става Йехова Ниси твое знаме? С името на Боя, с моя Бог ще извърша това и това, ще отида там, ще се моля, това ще направя. Това е знаме. А на един парцал да вземеш да го носиш и ето това е Йехова Ниси. Йехова Ниси. Или, нали, те разнасят знамето на Израел. Не имам нищо против знамето на Израел, но трябва да ви кажа, че това знаме на Израел са два триъгълници на масоните. Два триъгълници окултни. А окултно. Но това е звездата на Давид. Не е звездата на Давид. Звездата, ама това е тази... Витлеемската звезда. Не и Витлеемската звезда. И по елхите, петолъчки отгоре, Витлеемска звезда. И тук в София също. Отгоре служи една петолъчка Витлема. Това не е Витлеемската звезда, бе, хора. Звездата, така ли я виждате в небето с пет лъча? Ма това е звездата на Вавилон.
Тя е петолъчна. Нимрод, мъжа на Иштар, най-големата магиосница. В Вавилон най-големата магиосница, Иштар, нейният мъж умира и според техната легенда отива на небето и оттам праща пет лъча и тая, кой вземе петолъчката, той ще побеждава. И се борят, нали? Червена, бела петолъчка, не знам каква петолъчка. И свърлете ги от домовете си, това са магиосници символи. Не може и с тия знамена и с тия символи. Немам нищо против Израел с неговото знаме, както и нашето знаме, бело, червено, зелено, българско знаме. Всеко нещо си има някакъв символ, но знамето не е Бог. Знамето не е Бог. Това е идолопоклонство. Поклонение на материята. Поклонение на материята. Сега не остана време, но има вяра, вие знаете, като се качите на метрото, аз се качвам и знам, че машинистът ще ме свали в Младо Село. Качвам се на колата на Димчо и знам, че той ще ме закара пред нас, пред Бог. Вярвам ли му? Вярвам. На машиниста на това вярвам? Това е човешка вяра. Но запомнете само с две-три думи да не правим реклама на дявол. Има дяволска вяра. Има дяволска вяра. Апостол Яков казва, бесовете вярват ли? Вярват. Бесовете вярват, че има Бог, че има ад, че има втора смърт. Вярват, че ще има страшен съд. Обаче те какво правят? Треперат. Треперат. Не трябва това да бъде с християнина. Той да вярва, че утре край вече застава и Бог ще го фърли в ада. Защо е дошъл Исус? За да ни фърля в ада ли? И ние се молиме за Йонка и тя, ама брат Петре, сто пъти ме пита, ама сигурен ли си, че Бог ме обича? Бе, сигурен съм. Сигурен съм. Но тя говори хули против Бога и може да изяде шамар. На него не го интересува Йонка. Сигурен съм. Бог толкова обикна света, че даде своя единороден син, на всеки, който вярва в Него, да не погине, но да има вечен живот. Който вярва в Сина, има живот вечен. Който не вярва, вече е осъден. Който вярва в Сина, има живот вечен. А който не повярва, Божия гняв остава върху него. Божия гняв остава върху него. И това се отнася от всички наши сънародници, които не вярвам. В неделя бехме при майката на Ценка, отиваме при една там тет в някакъв хоспис. Вярваш ли в Бога? Вярвам, но няма да си предам вярата на никаква цена. Викам, добре, браво на тебе. Искаш ли да се помогна? Искам. Другата. Вярваш ли? Не. Не, тя е пресмъртен удар и казва, не. Какво мога да направим? Нищо. Искаш ли да се помолим за теб? Не. Какво да правим с тия хора? Не може нищо да направим. Който не повярва, Божия гняв остава върху него. Божия гняв. Вие сте блажени тук, защото сте повярвали. Не защото сте много добри. Огледайте се да видим колко сме добри тук. Не, че сте най-добрите, най-кротките, най-смирени. Но сме повярвали. И тая вяра Бог много я цени. И нека да не го оскърбяваме с нашето съмнение и неверие, защото това много го оскърбява. Когато той говори и ни каже, ами това може и да не е от Бога, ама това може и да не е така, ама тоя превод може и да не е такъв, и да не е инакъв. И така ние с вяра ще ходиме, а не с виждане, така казва Словото Божие. И ще се молиме, много хора вече започнаха да ме питат за тая книга,
духовна пълнота. И на всички оние, които го приеха, на вярващите в Неговото име даде възможност да станат чеда Божи. Които го приеха, кои го приеха? Вярващите. И всякой, който е роден от Бога, побеждава света. И тази е победата, която победи света. Нашата вяра. Чрез вяра побеждаваме света. Да въздадем благодарение Богу, който ни дарява победата чрез Господа нашего Исуса Христа. Говорихме вече, че тя е дар от Бога. Духът е, който животвори, плътта нищо не ползва. Затова ние вярваме и приемаме Божия Святи Дух. И тук малко, две-три думи само, Галатяните 1:8-9. Ние трябва да вярваме това, което Бог говори, и това, което апостолите са говорили, това, което пророците са говорили, и ако дойде видение, откровение пророчество, да го сравняваме с еталона, който е писано по Божие Слово. Да го сравняваме. Защото има опасност да се появят пророци, лъжепророци, които са се появили, и аз познавам няколко души и тук идваха да се молим за тях. Някаква пророчица се е появила, която отива по домовете и учи жените да напуснат мъжете си и да живеят безбрачен живот. Много късно сте се сетили да живеят безбрачен живот. И те си напускат децата и жените и отиват с тая да живеят безбрачен живот. Това библейско ли е? Това е лъжливо пророчество. Това е фалшиво пророчество и браво на този Борджев, че е изгонил. Тя е била в 250-та. Там е подмамила няколко такива семейства. Потири Господа, и Той ме послуша, и всички мои опасности ми, от всички мои опасности ми избави. Които обръщат поглед към Него, просияваха, и лицата им няма да се посрамят. Ето сиромахът викна, и Господ чу и го спаси от всичките му беди. Ангелът на Господа застава около ния, които му се боят, и ги избавя. Косете и ще видите колко благ е Господ. Блажен е човекът, който се нему уповава, който на Него уповава и вярва. И така говорихме вече за даровете, за вярата на Божиите угодници. Ще следващата събота, може би, ще говорим и за дарбите на лекуване. Не една дарба, а много дарби на лекуване. Нали, има най-различни дарби на лекуване, по най-различни начини Господ действа, но въпреки всичко, тия действия се контролират от Божието Слово, от етикета. Или еталона по право, от еталона, не етикета, който е това Божие Слово. Трябва да го сравняваме, какво вярваме. Сега ще се молиме, тук има една само бележка, аз ще ви прочита няколко. Господи Исусе Христе, предавам в Твоите пробода на десница моето семейство, съпруг, дъщери, внуци и целия ми род.
и те моля за пълно духовно, душевно и физическо изцеление. Амин. Благодаря ти, Господи, сестра в Господа. Амин. И ние също предаваме нашите родове, роднини и близки, тук се събраха малко повече. Брат Кинчо, това е един наш брат, събира границите на кръвното. Трябва да ви кажа, че в събота, нали, имаше един брат от Пещера, Йордан, който също събираше границите на кръвното, и когато бех на Авона, дъщеря му се обади, че той е починал, и казва да се молим за възкресение. Тя се обади през деня и казва: чудо стана, той се подобри. Но аз ви казвам от опит, че много често така си представям, аз може да се заблуждавам, малко преди да си заминат, нашите брати и сестри се подобряват. Много добре се подобряват, защото ангелите са дошли да го приберат. И от самото присъствие, тъй като при мен аз съм виждал ангел, когато бех много зле, когато умирах отровен, и като започнах да се моля, нали Святия Дух ми каза цяла нощ на колене. И аз казах: сигурно ще умра така на колене, така иска Господ да ме намерят сутринта. И когато застанах на колене, от дясната ми страна видях един ангел, който е така, ръцете, тялото му вертикално надолу и краката перпендикулярно. Така, и от него идваше сила върху мене. И се съживих. Съживих се. И тогава разбрах какво значи ангел от Господа го подкрепяваше в Гециманската градина. Тогава тия думи минават по край главата ми, но нищо не разбирам. А сега го усетих как ангела, и затова, когато дойде време да ги прибират, те се ободрат, роднините се зарадват и след това си заминат. Но си отиват при Бога, да не се притесняват. Сестра Цветелина, парене по тялото и безсъние. Сестра Славка, оперирана е на 29.1. Рак на дебелото черво, операцията е вече минала. Сестра Хавина, главоболие, майка и пищене на ушите и намаляване на слуха, да се молим за баща й, баба й, дядо й, здраве, и тя е сънувала интересен сън. Сънувала е, че изкачват една планина с едни младежи, но започва земята да се рони. И тия младежи започват да пеят, да танцуват там, да се радват, но земята под тях се рони надолу. И под нейните крака се е ронила земята и тя стъпва на един кръст. Кръст като на гробищата, такива грамаден кръст. И като стъпих, вика, на кръста, стъпих на здрава основа и започнах да се изкачвам нагоре. А другите слезнаха надолу и почнаха да танцуват надолу. И тя разбира, че така, нали и аз така го разбирам, че нейното общество, където се събират, танци, хихихахо, но това е земя, която се рони, не е здрава основа. Здравата основа е кръста. Кръста. И така Бог да я благослови, да бъде една здрава християнка, да създаде здраво християнско семейство. Продължаваме да се молиме за Диляна и Кристабела, но нищо не се получава, защото тя си има своя воля. Дилянка и не се съгласява. Не иска да изфърли всичко да очисти, а Господ иска всичко да се очисти. Божурка, Симеонка се обажда, кога ще дойдете, кога ще дойдете, да се молиме за Божурка. Една сестра ми се обади, че ни е слушала по телефона,
Когато сме се молили за Божулка и тя казва, че тя е имала същия проблем и е започнала да слага някакви компреси. 200 грама ракия, 200 грама сол, 200 грама оцет. Това нещо го натопва в чершафи и убива крака. Едно след друго, едно след друго. Не? И вика, по този начин крака ми се оправи с тия компреси. Ние, разбира се, не отхвърляме компресите, но бехме с Димчо, крака й беше се подул, молихме се, усетихме голямо помазание и сила върху нея и на другия ден беше спаднал крака й, точно тук прасеца така беше увиснал, изтекло всичко, само че продължават страшни болки. И когато се молиме, какво се казва тук, че тя си запушва ушите и не иска да ни чуе. Не иска да ни чуе. Какво става с такива хора? Не може да се налагаме и да насилваме хора. А ако иска да слуша, Господ ще подейства. Даже и тия неща, които сега и се казват чрез тия хора, ако да, абе това няма да ми помогне. Опитай, бе, човек. Опитай това, опитай онова. Поеми го с вяра. И тогава нещата, но ние ще се молиме за Божурка, защото е страшно. За Кристина, на сестра Розалия, за Елена, майката на Руми, 5 операции, кръвно и вестибулен апарат не може да пази равновесие и сега много хора се оплакват от това неможене да пазане на равновесието. И се оказва, че това са отрови, които ние гълтаме, на мене ми се е казал какво от телефона. Нали, видях една гръбна, толкова ръка, гръбна телефона и го изсвърлих. Спрех да говоря по телефона, възстанових. Обаче от вчера, от онен ден, пак по един час, същите сестри, миличките, да ми обясняват сънища, ама какво ще ми обяснявате, бе? Чакай сега да ти разкажа. И аз им казвам, щом си в морето си в света, излиза от света и се кай, няма какво да ти обяснявам. Ма чакай, чакай, няма какво да чакам. И се принуждавам се да изключам телефона, а има хора, които са много зле за техни дечица на 4 години, на 10 години, да се молиме и искат да ме намерят и не могат да ме намерят заради тия сестри, които по един час ми обясняват. По един час. Сега искам да кажа и за едно момче, Мартина Николай. Така, за Елия ще се моли. Това момче е било болно от апандисит. И няколко младежи са ги лекували от апандисит, но не са ги оперирали и започват да умират едно след друго. И при него се получава спукване на апандисита, перитонит и лекарите отказват да го оперират, пика той си отива. Обаче баби, майки там всичко настояват и оперират го. 4 часа е продължила операцията, през тия 4 часа той е бил с пълна опойка. И когато се събуди, това момче се промени. Явно има демонично присъствие и нападение. Сатана е използвал момента, когато той е в това състояние. Той също използва момента, когато хората са хипнотизирани. Нали, аз имах един колега, който учи английски език в банка чрез хипноза. Той човек се промени. Той се промени, нападнаха го дяволи и демони. Нещо става, отваря се малкия мозък, нахълпва там и дяволите почва да ги управляват. И питам сега 15-годишния Николай, майката. Кръстен ли е? Не. И викам, той е отстранен от Бога. Къде ходите на църква на Бачо Киро?
И добре, защо не бе? Сега 15 години, той не е дете, защо не го кръстихте? Ими никой не ми е казал, че трябва да го кръсти. Никой не ми е казал, че трябва да се кръсти, да приеме водно кръщение и да приеме и да приеме воден завет, се казва, макар че Куричев го нема, но той каза, човека не сключва воден завет, а Бог сключва. Но той е двустранен завет. Между човека и Бога. Не може само Бог да сключва воден завет с човек, който не иска. И ето, виждате сега плодовете. Ако това момче беше кръстено, Святия Дух щеше да го пази там, нали? И тия дяволи нямаше да се вмъкнат. И тя плаче половин час, рева на телефона. Не мога да я прекъсна, плака, Николай, моля ви се, молете се за Николай, какво да направиме? Ние сме се така. Борислав от Ботанец, Божурка вече казахме, Нора за съвършено изцеление, Кристина, Розалия и Васил, Кристина, Емилия, Николай Теменушка, Николай, Марта и Емилия, Стоян и Венетка, сестра Даниела, оперирана от черен дроб, това е снахата на пастир Христо Куличев, тя е отказала химиотерапия, отказала е и лъчетерапия и нейния мъж я тормози за тая работа. Трябва да отидеш там, трябва да се научиш на търпение. Трябва да се научиш на търпение. Но ето, доктора казва, че само 10% от облъчваните получават изцеление. Знаете ли кои са тия 10%? Тие, за които църквата се е молила и те са били изцерени. И те си въобразяват, че са изцерени поради лъчетерапията. Поради химиотерапията. Господ да се смели на тая душичка, тя беше тук, молихме се за Петя, Теминушки, Георги, Павел и Ралица, за Антуанет в Германия, за нова работа. Той ме е търсил на скайпа, ама не му се обади, защото одеве преди да тръгна, видех, че той ме е търсил. Цветелина, Радослав, Снежанка, Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Даниела, Димитър в Чикаго, Методи и дъщерите му в САЩ, Валерий в Германия, Никола в Чехия, Антуанета, Лео в Германия, Мери, Здравка, изцеление на бъбрици, злъчка, стомах, сестра Пенка, оперирана от тумор в главата, сестра Анелия, освободена от демонични атаки, Юлия за спасение на дома й, Йоанка, 15 годишна, оперирана от тумор в главата, Сандра, 11 годишна, оперирана от тумор и на гениталите. И Йосиф от Израел и неговите роднини, Ема, Димитър, Димка, Авигея и Салав от Израел, Мартин, Цветозар и Кристиан. Сега Ценка ги предлага, обаче Мартин не знам дали е кръстен. Аз мисля, че на Боримира децата са кръстени, но Мартин на Фичето аз помня, че те не беха ги кръстили. И бима, кога ще ги кръстили? Те станаха на три. Еми, те сега не искат. Те сега не, не знам. Нали, той стана, отиде в Америка и се върна будист. Будист. И Калинка. Това са хората, няма да ги повтаряме по-отделно, Господ ги знае. Ние сме свидетели на всичко това. Ако вие имате да прославите Бога нещо, имате думата, имайте предвид, че Бог иска да го прославяме. Спомнете си прокажението.
Какво стана? Върна се само един от прокажените и... Може. Понеже моите се първа пак, днеска не е добре, пак се е болна. Какво? Жена ми вика, не е добре пак. Аз боля се. Не е добре пак. И аз взех тук в Сурбе, понеже написах една молба за ДДЖ. Кой е се е разболел? Стоянка, жена. А жена ти? От кой е болна? Абе, оплаква се от тук, от това гърлото. Целото и тяло, няма сила, отпаднала. И лекарства, нищо не става. Ема, ходи ли на лекар, да вият за кой? Не, братко, обаче лекарствата не има. И просто да ти кажа откровено пред Бога. Аз вярвам, че Господ дава ли изпитания, благодарим на Бога, наистина. Нали, дано Бог да се смири на добър ми. И мога да кажа, че съм доволен от Бога, от тебе, от брата тук. Но тези брати, които идвам тук, ако нещо съм ги наравил, ми прости Бог. Не мога да разбера защо така ме мразите, какво съм ми направил. Аз не ги мразя. И го казвам пред Бог. Много пъти брат Петър Велев ме помагал и брата, а вие когато излизам на лънка се казвате цигани, цигани. Ако не съм приятел в тази църква, не бъде дума да разпределям никого. Много се извинявам, брати сте. Всички ние сме деца на Бога, както каза се брата. Много се извинявам, ако има неща, но виждам, че това, което каза брат Петър Велев, много църкви имат такива дека са правят се с Бога, обаче са много далеч. От 30 години ме познава този човек, никога не съм обиждал и съм направил лошо. Но що ме е така, няма да идваме тук повече. То е така. Как е? Кой ти казва да не идваш сега? Не, защото много пъти някои хора съм обиждал и брат, не искам да показвам с ръце кои защо са. Той Бог си ги знае. Аз си казвам истината, че живеем в много трудно положение. Нито дърва, нито храна, нито нищо, абсолютно. Но благодаря на Господ, не наутаят и наистина, ако има нещо, паса, покаявам. Но знам, че Господ няма да ни застави. Да се помолите за мен, да ми даде Господ наистина работа, да работя, с труд и пот да си изкарам храна. Амин, дай Боже. Не снявам никого, не искам от никой. Защото един ден ще се видим всички пред Бога. Така е, Латине, така е. Благодаря на Бога за всичко. Нека Бог да помисли нас. Искам да благодаря на Бога, че чувам обители, как се сложи здравословни изследвания. Вчера всичко е наред. От вчера всичко е наред. Молихме се тук или няколко съвет. Да, спомням се. Също и за сестра ми. Операцията успешна ми. Слава на Бога, благодаря. Еми, слава на Бога. Сестро, вие как сте? Двете. Добре. За сега добре. Радвам. За мен, брат Петър, че съм вчера много. Просто видям, че в последно време не ми има живота. Ами... Латине, не мога да ти кажа, не мога да накарам хората... Аз искам от никой нищо. Еми, не мога да накарам хората да ми обичат или да... Сега всеки е свободен да... Това, че ти си, не си, нали, българин или не зад тебе, е божидар също. Ние тук не правим разлики. Тук има турци, идват в събота. Знае, че на Божидар майка му на всеко събрание беше тук, сестра Ана. За нас няма разлика. Пред Бога всички са едно. Верно е. Ама има такива деца на брата. Ама има, защото нещо си направил, нещо си ги излагал, нещо си ги... Това е наистина пред Бога. Заявявам го пред Господ тази. Ама внимай, каквото говориш, защото като шамароса Господ сега ще... Говори истината, брат. Пред Бога говори. Пред Бога говоря, да. Да. Много пъти мен са ме обиждали. Много пъти са ме разкървали. Е, какво трябва да направиш, като те обидат? Ви сега, да и проста. Е, прости ли им? Простам. Е, тогава защо ставаш да говориш? Няма го праза, брат Петър. Но виж... Ма нали си им простил, ама не си им простил, бе. Не си бе латин. Простам. Не си им простил. Видам, че нямат така любов, виж, защото ние сме черни, па тия са бели като шоколад. Не е така. За нас няма значение.
Аз съм по-доволен от Бога, защото ти много път си ми помагал. Ема, е добре, ама ти си... Некои хора тук викат, не да отидам, искам да ми дава... Е добре, да, като не ти дава, защо ще го мразиш? Той може да няма човека. Ти мраза, брат, мраза никой. Добре, Ради. Благодаря на всички брати и сестри, които ме подкрепиха в молитва и ето и средните дойде, слава на Господа, че няма депресии, тревожности и така нататък. Всичко е в миналото. Да, само на теб. Да. Слава на Бога. Благодаря и на брат Димчо и на тебе, на къде да изчистихме къщата от всички. По-малко, малко по-силно. За лудната литература в нас, която беше и... Изхвърлили всичко? Изхвърлили всичко? Всичко. Еми, ето гледайте се. С удоволствие ги изхвърлиха. И резултата е веднага. А щом се изхвърля литература и сърцето му там и искаме да ти да струва 5 лева. И колкото струва 5 лева? А здравето ти колко струва? Колко струва здравето ти? И ние, нали, аз ви казах тук, имаше и една книга на Христо Ботев, викам, а не, тая я остави. Христо Ботев, Васил Лест. И отварям да прочета. Христо Ботев е революционер, патриот, който, нали, се е борил за свободата на България и в България само комунистите са патриоти, като Христо Ботев. Е това Христо Ботев ли го е казал? Във всяка книга са пуснали по някаква пропаганда, такава само тия, само ония. И само масоните са истински и другите не са. Искам това да ви кажа, че почти във всеки дом има тайната конспирация. На Никола Николов и други. Арабският свят е залят с тия книги. Милиони, стотици милиони книги настройват тия хора срещу евреите. Евреите са виновни за всичко. И на мен ми се обаждат от Франция, от не знам къде. Нема да говориш да защитаваш евреите. Но чакайте ви, Исус е еврей, бе. Ама апостолите са евреи. Майката на Исус е еврейка от Давидовото коляно. Йосиф е еврей. Пророците е евреи. Какво говорите? Не, те са виновни за всичко. Масоните, те са евреите. Изхвърлете ги тия неща. Не се настройвайте, ще едете бой. Защо? Защото Бог каза, който те благослови, какво ще стане? Благословен ще бъдеш. Който те прокълне, проклет ще бъдеш. Проклет ще бъдеш. Така че и латина, кой е проклинал некого, оттам му идват проблемите. Защото он много бързо говориш и ти няма да видиш хаир. Като го кажеш това и шамарите ти идват. Моля ви се, очистете домовете си. Не дейте верва на тия... Те са тайни. Нали? Тайни организации. Няма да си пишат какво е точно техните тайни, аз да ги знам и ти да ги знаеш. И не ви интересуват. И не ви... Да не се споменава името на друг Бог между вас. Пълни домове с какви ли не богове там. Гърцки, римски, индийски и искаме Господ. Господ там некой ъгъл, че е сложен и той да го има нека. Добре, друг да прослави Бога. Кажи си, Трацо. Аз във връзка с кръщението така много пъти искам да кажа нещо много важно. Някога, преди да повярвам аз, още в Бога, аз си вярвах с криковете, нали, но преди да повярвам, моята сестра голямата на Петрич, да, веднъж ми каза така, по телефона, за един син, тя има 4 сина, за един син каза, Цеце, Валери се е побъркал, за един син. Това е по преди 20 години, горе то, защото и тя повярва. Да. И аз викам, как се е побъркал? Какво чувства? Какво е направил? Какво прави? И тя вика, ами обикаля улиците и не се прибира и хората вика на всички, викаме, че това нещо му е станало. И той викаме, какво правиш, като обикаляше улиците, какво говореше? И тя ми каза така, ами само вика,
Господ иска да ме кръстите, кръстете ме, кръстете ме, той не е бил кръстен. И тя вика, вика, ние не му обръщаме никакъв. Тя тогава вика, какво е това, той е луд, какво ще го кръщаваме, вика, ме той кръстен и не е. И вика, и така говореше, тя ми казваше, и аз понеже не разбирах тогава, не знаеха дали действително, като обикаля улиците и така говори, дали нещо не е мръднало. И тя казва, и не знае. Обаче след като те вече са видели в чудо, да. Казали им там, не знам кой ме казал, да вземете да го кръстете. И след като го кръстили, той съвършено освободено. Това, което е правил, обикалял и го мисля, че е луд. Колко е важно това нещо? Ами важно, ама нема кой да слуша, сестра Цветанке. Нема кой. Ето сега, вчера като годихме при тия онзи ден в неделя, не са кръстени. Те са на по 90 години, 85-6 години не са кръстени. Нали, те са били бивши комунисти. Важно е, важно е. Верно е, нали, стана дума там, че разбойника на кръста не бил кръстен. Ама не знам дали не е кръстен, той може да е бил кръстен в Яновото кръщение. Откъде знам дали е кръстен? Може и да е бил кръстен, откъде знае, че не е кръстен. Ама той не можеше да бъде кръстен, защото беше вързан на кръста. Ето той изповяда Исус и готов и се спаси. Е, дай Боже и ти да се спасиш така. Ама сега говориме да вярваме на думите на Исус. Идете по целия свят и проповядвате Евангелието на всяка твар. И кръщавайте ги в името на Отца, Сина и Светия Дух. Това е заповед от Господ. Ама не, ние не искаме да се кръщаваме. Еми, като не искате. Като не искате, това си е ваш проблем. Защо се, защо да се лишавате от благословение? Добре, друг някой и да се молим. Че за кръщаване. Аз нещо за Тони, за сина ми. Нали, два пъти ми казва той, я бе там един път преди за мен с Германия, отдавна беше. Нали, като се молихме за кръщение и Святия Дух и се даде от един Филип, който има пророчества дарба, че той се молеше да го кръсти Господ със Святия Дух, нали, този кръщител и цялата църква. И той, този, където има пророческа дарба, казва, о, ма знаеш ли, че Господ на тебе иска да те употребява, да отидеш в Черна гора и не помня там къде беше, иска да те употребява. Аз те виждам как Бог полага ръка върху... Ти полагаш ръка върху там някакви си и Бог ги изтерява. И това, значи, това е било няколко години и сега той ми го казва на два пъти, като е там. Викам, Тони, ти употребяваш ли? Бог ти е дал дар, ми трябва да те употребяваш. И той вика, ами сега вика два пъти пак в Германия ти е имал някакъв пророк, който за него отишъл и му казал, ти, Господ ти дава дарба, изцелителна дарба с полагане на ръка. И аз му викам, ами, и ти твой, той вика, да, но топът, нали, не трябва да се съмняваш тук. Да се молиме, нали, Бог да му усили вярата. Нали, вика, не трябва да се съмняваш, ако полагаш ръка, не трябва да се съмняваш. Еми не трябва, защото пише там, а повярвалите ще полагат ръце на болни. Повярвалите, не съмняващите се. Да. Повярвалите ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. На мене чехите ми се обаждат, са ми пратили някакъв там клип и се казва, веднага, щом са били кръстени Святия Дух, са почнали да полагат ръце на болни и они, другите хора почват да оздравяват. Няма да чакат да мине 50 години, че да полагат ръце. Те са го повярвали и веднага са положили ръце на други болни и другите болни оздравели. Обаче, въпреки тук, при нас е малко по-специално. Нали, тук искам да ви кажа, че така е по другите църкви. Но при нас Господ иска да се очистят греховете. Да се очистят греховете, да спасат и да бъдат изцерени. Защото аз съм свидетел на много хора, които беха изцерени, след това болестите се върнаха и те си заминаха и не знам къде отидат. Болестите им се върнаха, това, което Исус казва. Отива безводни, пусти места, болестния дух, не намира покой, връща се, води още 7, блокират го и го унищожават. Защо? Защото не се е очистил. Защото къщата е празна, защото не чете Слово, защото не ходи на църква.
Не ходи и постоянно се разправяме с тия сестри. Ама какво да правим, Бог да открие? Какво ме да открие? Къде си? Защо не идваш на църква? Еми и студено ни е. Еми, какво да правя? Какво да правя? Тук, като почнеш да идваш, ето тия момичета дойдоха два пъти, почна Господ да открива какви са проблемите. Откри, че пият много кафе, откри, че им е правено магия. С такива черни на метала за всеки раз. Откриват се нещата. Затова ние каниме хората, но който иска, на сила не може. На сила не може. Ами да се изправим и да се молим. А, Стайко искаше да му. Къде Стайко? Стоян и Даниел. Даниел и, Сим... и Стоян. И съвършено освобождение и целение. Амин. Брат Беде, да се молим Господа помогне да почна работа БДЖ-то. Ще ставам живеец. Има ли работа в БДЖ-то? Писах молба, писах, ако рекал Бог да ни помогне. Еми добре, добре, се молим. Ти днес на молбата ми беше там. Добре, е, слава Богу. Слава Богу. Добре. Господа му прозвони да напочне работа. След ми каза, че се намери на работа за Самуел. Самуел е по-спокоен, притяха във Варна. И работа, на която се намери, била подходяща за него, той ще работи с Иоанни. Нещата са променени в положителна посока. Добре. Така, молитвите, които са пренасени от Бога за Самуел, дават резултат. Добре. Добре. Ами да се изправим. Това ще мине време, ще каже. Добре. Да се изправим. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти за тази вечер, че бехме в общение. Молиме Те, Господи, за тия имена, които прочетох преди да бъдат записани, Ти ги знаеш, защото си везде същ и всемогъщ Бог. Молиме Те, Господи, един по един да ги прегледаш и Те молиме най-вече, очисти ги! От всякакво проклятие, от всяка клетва, от всякакво магиосничество, от всяка наследствена обремененост, освободи ги, освободи духовете им, спаси душите им и цари и телата им. Молиме Те за тия дечица, Господи, 15-годишното момиче, 11-годишната Сандра, смили се за тия деца, Господи милост, виж сълзите на техните родители, чуй думите на молитвите им и смили се за тия деца, понеже ние изповядваме и вярваме, че Ти изцаряваш всяка болест и всяка немощ. Милост за Цветелина освободи от тия магиоснически духове. Молиме Те и за Петромир, Господи, придружавай го, той ще пътува в петък за Женева. Моля Те, благослови го в това пътуване и употреби го в Швейцария и в Франция, където отива. Молиме Те, Господи, за Латин, да отвориш врати за работа. Толкова години той се лута насам, натам, търси работа, сега отвори врата, за да може да се изкарва прехраната и да храни семейството си. Молиме Те за неговата съпруга, Господи, докосни я, освободи я и цари я. Ако по някакъв начин тя или той са се самопроклинали, разруши проклятието. Молиме Те за Стоян и за Даниел, Господи, разруши това проклятие и самопроклятие на Даниил. Промени сърцето му, говори му на сън, освободи го да не слуша. Господи, сигурно роби из интернет и се интересува от крадците и от грабителите, те ще си отговарят пред Бога. Ние Те молиме да промениш погледа му, да се обърне към кръста, към Тебе, откъдето е извора на живата вода. Благослови и ради и дай му съвършен мир и съвършено здраве на него и на баба му. Господи, пази този дом и благославяй този дом.
Молимете за сестра Цветанка и за Антоанет. Ето, ние сме свидетели, че ти го употребяваше с видение на това място. Употребявай го и в Германия. Разреши проблема му с квартирата и с работа. Да си намери подходящата работа. Господи, радвам се, че майка и дъщеря си събраха сега и дойдоха заедно между нас. Свържи ги с връзките на любовта. Обещал си ни, че ще обърнеш сърцата на дъщерите към сърцата на майките и сърцата на майките към сърцата на дъщерите, сърцата на синовете към сърцата на бащите и сърцата на бащите към сърцата на синовете. Благослови този дом. Господи, ти знаеш какъв е проблема и в дома на брат Георги и сестра Теменушка. Молим те за Петя, Господи, промени сърцето й. Очисти сърцето й. Освободи от лъжите на дявола. Освободи от всички фалшиви внушения на лукавия. И дай съвършено изцеление на духа, душата и тялото й. Милост, Господи, за целия и дом. Милост за Божидар и цели крака му да спре, Господи, това развитие на тая болест, да бъде прекратено развитието на болестта и да се възстанови и да изцери крака му. Помилвай го, молиме те за съвършено здраве на сестра Нора. Никакво главоболие повече да не се получава. Пази духа, душата и тялото й. Смили се на брат Иван и сестра Мария. Помилвай ги, благослови ги и цари ги. Господи, молиме те за брат Тодор, съвършено здраве на него и сестра му и целия му дом и род. Милост за сестра Ваня, милост за нейния дом, милост за целия и род. Господи, благослови ги, смили се за тях. Молиме те за брат Дани, помилвай го, благослови го и разреши неговите проблеми. Милост, Господи, за брат Иво и неговия дом, благослови да му пази ги от всякакво зло, благослови Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Даниела, моля те, пази ги от всякакво отклонение наляво и надясно. Сина Давидо, смири се и за Стайко, и за Самуел, Господи, благослови и него, благослови и Васил и цари очите му. Господи, помилвай ни, бъди с нас и в нас, изпълни ни с присъствието си, Душе Святи. Слава да бъде на името ти, слава, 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 чест и поклон на името ти. Благослови, моля те, и брат Панчо, и употребявай го. Благослови, Господи, твоите люде и употребявай ни. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името ти. Благослови сестра Нина и бъди с нея, Господи, мъдрост и давай. Молиме те, ръководи твоите люде. Господи, благослови Димитър и за съвършено освобождение и царение. Благослови сестра Таня и нея. Господи, знае, че сърцето е наранено от това, което е разбрала за нейния син. Успокои душата й. Ти си утешителя, помилвай я. Милост, Господи, за дома на Йордан, който си е преминал в пещера, благослови децата му, благослови жена му, благослови тъщата му, Господи, благослови този дом и утеши ги и пази ги от лукавия. Молиме те, Господи, сега мини от човек на човек, от душа на душа, от сърце на сърце, каквато неискреност и лъжа има в сърцата ни, очисти ни. Всякакъв лъжлив, болестен, нечист дух да напуснат телата ни, да напуснат духовете ни, да напуснат душите ни, да напуснат домовете ни. Милост за Цветелина, Господи, и цария да се премахне тоя сърбеж от тялото. Милост за Сандра, и цари това дете, и цария, Господи, и помилвай. Молиме те, Господи, за Анета с тия две дечица от Герман,
Помилвай я, Господи, и смили се за нея, помогни да се свести, да се опомни, да дойде на себе си. Смили се за Твоя народ, Господи. Смили се над България. Помилвай страната ни, опази ни от природни бедствия. Ето, бързо се затопля времето, опази България от наводнения. Пази България от природни бедствия, от катаклизми, от катастрофални земетресения. Господи, помилвай ни, опази ни, Сине Давидов, смили се за нас. Моля Те, благослови очите и освети домовете ни, слава Тебе. Разруши плановете на дявола за всеки християнин в България и по лицето на целия свят. Съсипи делата на дявола и плановете му, Господи, помилвай ни. Слава да бъде на името Ти. Милост за Хавина, Господи, благослови нея и нейния дом. Милост за всички наши брати и сестри в чужбина, в Чехия, в Германия, в Америка, в Сингапур, в Южна Африка. Бъди с тях, ръководи ги, пази ги и помагай им, Господи, пази ги от всяко зло. Господи, опази България от също от терористични актове, от терористи, които, ако има такива, разкривай ги срещу, чрез полицията да бъдат разкривани и съсипани делата. Молиме Те за мир в София. Молиме Те за мир в България. Молиме Те за мир в Йерусалим. Молиме Те за мир в Израел. Молиме Те за мир в Сирия. Молиме Те за мир в Египет. Молиме Те за мир в Украина и за мир в Русия. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, не допускай да се промъкват лъжовни учения между нас. Понеже ни е предупредил апостол Павел, ако некои ви проповядва нещо по-друго от това, което ние ви проповядвахме, анатема да бъде. Господи, моля Те, ако има такива християни, които проповядват нещо по-друго, разкрий делата им, за да не погинат душите. Помилвай ни, Господи, с нас и в нас остани. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквата Му в този град и с църквата на Господ Иисус Христос в целия свят, от сега и до века. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господ! Така, ако има някакво откровение. В Ветелина виждам едно грозно същество като Баба Яга. Еми дух е, някой прави нещо на Цветелина. Когато се моли да мие от глава на глава и да успокои душите ни, виждам една войскова част, която марширува. Строен марш. Пазят ни ангелите, не бойте се. Днеска е Третение Господне. Може да прочетете Лука 2 глава от 22 до 40 стих. Там пише за представянето на Исус Христос в храма. Ако искате, мога да го прочета, но по-добре вкъщи си го прочета. Всеки да си го прочете. Нещо друго има ли? Рибърте, ладно. За този човек,
За кой? Зато ще пътува ето за чужбина. Ето го, ето го, ето. Ето го, ето. А, да. А някакъв самолет, видях само, че е само главата на самолета, така сверху стига горе. Че пътува със самолет. За, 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 добре. За това семейство, някакъв тунел и изведнъж от тунела се показа влак, показа се влака и изведнъж за свет. Да.